It's Beer Club. В днешният епизод ще представя бирата Hop Rider Pale Ale. Hop Rider е немски пшеничен Pale Ale с ароматни плодови нотки и изразено малцов вкус. Тя е тройно охмелена бира с завладяваща и балансирана комбинация от Pale Ale, най-финната пшеница и хмелове ситра и халертал бланк. Освежаваща и примамливо вкусна бира, Hop Rider Pale Ale ще се хареса на всеки любител на доброто пиво.